Мой гост е Огнян Донев, председател на съвета на директорите на Софарма и изпълнителен директор. Тъй като говорим за Украина, вие имате завод в Украина. Какво става там? Какво и в бизнес, и в човешко измерение? Защото ракетите летят навсякъде. Все още нещата, нали, сме щастливи, че нашия завод се намира в централна Украина. И нещо, което аз самия не знаех, но е някакво средище на юдейска общност. И като че ли руснаците ми горят от желание да разсъдат евреите. Защото Нетаняху тук вишим е дал железния купол. Не се знае, но определено не искат да настроят Израел, който защитава своите граждани навсякъде по света, по този начин. Така погледнато, града не е бомбандиран, имаме ранени роднини от сколки, от такива неща, но в общи линии като цяло, макар че в условията на война да кажеш, че си спокоен и сигурен, е малко пресилено. Хората са притеснени от, както съм имал възможност да кажа, киевски офис, ко прибрахме тук в София. Хората се адаптираха много добре в работата на компанията. Всички са щастливи, доколкото може да бъдеш щастлив човек по време на война. Тази война, споменах, много маски паднаха. И питам ви, защото знам, че имате слабост към историята. Много неща се промениха, много процеси. Това, което се чува напоследък е, че Европа сега плаща цената за това, споменах Макрон и Путин, плаща цената за това, че си е затваряла очите. И че за да прави бизнес as usual, си е затваряла очите. Така ли е? Меркел и другите носят ли за вина за това? Че... Много е лесно отстрани да се лепят етикети. Желанието и на Макрон, и на госпожа Меркел, пък и на господин Шолц след това, беше с цената на всичко да направят така да няма война. И те положиха максимални усилия, включая се деки леко унизени на тая 10-метрова маса. Но да, нямало е такива очаквания, макар че това, което стана, Путин го декларира още преди това на срещата за сигурност предишната година в Мюнхен. Прослутата мюнхенска реч. Но тогава някакси не го приеха на сериозно, може би. И до последния момент, нали, пропагандата казваше, не, ние сме за мир, всичко е мирно, учения правиме, няма да навлизаме и така нататък. Но тъй като руснаците горе-долу всяка седмица сменят и целите си, и обясненията на случващото се, сега не знам дали действа този руски закон, че нямаш право да назоваваш войната война, защото Действа. Да, да, но много от руските официални лица, включая в правителството, почнаха да говорят за война. Как може да спечелиш война, като няма война? Нали знаете, че е много интересно. Те водят специална военна операция, но Западът и Щатите водили война срещу Русия. Това е публично, това е което искат да се наложи, нали, чрез медиите, че се води война с цялото НАТО, включая и с България. Хареса ми в тая връзка, нали, лъжен съм да похваля господин Рама, бившия кмет на град Тирана, тук близко до нас, който каза, не дейте да мислите, че ние провеждаме специална военна операция. И всички, които се замират, какъв е проблема? Руснаците спират военните действия и има мир. Само да кажа, че Рама го казва това по време на заседанието преди ден на съвета за сигурност, защото руският представител Небезне протестираше, ама защо ние да изслушваме Зеленски. Жертвата. А в България, не, всъщност, какво очаквате икономически? Русия как издържа ли или намира обход на това, което Запада наложи като санкции? Русия е много голяма държава с много ресурси и много възможности. Плюс това, да го кажем така, руския гражданин е свикнал на много лишения. И докато американската армия спира да напредва, защото камиона с туалетната хартия не ги е настигнал, при руската армия няма такива проблеми.
А как върви украинската икономика? И с помощта на Съединените американски щати и всички европейски държави се държи. Което предвид на военните действия си е едно също чудо. Но без подкрепата на Европа и Съединените американски щати, най-вече, това нямаше да бъде възможно. Тази война показа ли, че украинците всъщност не са руснаци? Еми, знаете шегата, че Путин е един от най-добрите агенти на ЦРУ. Той създаде украинската нация, увеличи с не знам колко си хиляда и кусок километра границата с натовските държави. След това разбираме, че вече руски формирования военни по границата с Норвегия и Финландия в далечния север почти няма. Тъй, че не знам тая пропаганда, че някой ще да нападне Русия, ми тя не се пази от натовските държави. Обаче, мнозина казват, че Путин може да не печели войната на украинския фронт, но доста добре прониква в Европа. Виждате, ето за тези арестувани петима българи за шпионаж в Великобритания, за национал популистите Марин Ле Пен изплатила най-сетне милионите на руската чешка банка и виждате какво става в България. Има ли опасност в България така наречените копейки да направят така, че да бъде променен геополитическия избор? Не смятам, че биха им стигнали силите да го постигнат. Тъй като те са много шумни, остават впечатление, че те са едва ли не мнозинството от българския народ. Чисто и просто повечето нормални българи си мълчиме и това дава възможност те да изпъкнат със своята шумност, театралност и други неща и да остават впечатлението, че виждате ли, над 50% от българския народ били не русофили, ами направо путинофили, което не е вярно. Докато не бъдат изгонени, както видяхме, край Долни Богров. И аз имам лични впечатления, специално за руската църква и беше крайно време. Не, аз имах предвид, че Костадинов беше изгонен от агропроизводители. Какъв смисъл имате впечатление от руската църква? Каква е тази история с предстоятеля изгонен, който всъщност е бил първо изгонен от македонските тайни служби и след това от наши? Имах приятел, който беше свещеник в руската църква и имам индиректна, пряка информация. Какво са правили? Еми, в един момент започнаха да изпращат хора, които бяха по-скоро офицери, отколкото свещенослужители. Като се има предвид, че и в Русия свещениците благославят оръжието, с което се напада Украина, какво да кажем за религиозната същност на руската църква към днешна дата? Тя всъщност загуби маската си покрай тази война. Иначе това беше една от тезите, нали, че ще развиваме православието и така нататък. Украинският народ също е православен. Колко е силна руската пета колона в България? Имам предвид в икономиката и в политиката. Това българските служби се опитват да разберат. Не са споделили с мен, надали аз мога да направя някаква оценка, но определено има позиции. Защото и в икономиката. Защото виждате колко е трудно всичко това, което става с Лукойл Нефтохим. На вашето място беше Явор Божанков и каза, че службите уж имали данни за изключително силно руско присъствие като собственост, замаскирано в българската икономика. Затова ви питах. Господин Дремджиев, наследството е тежко. 45 години. Много от нашите колеги пък и от службите са завършили висшето си образование в Съветския съюз. Това не ги прави лоши хора, но по принцип някаква носталгия съществува в тях и на моменти може би забравят, че трябва да защитават предимно българските национални интереси. Но да лепиме сега етикет, той е завършил тук или там, пък виждате ли, които се опитват, нали, да дискредитират и за мен една икона на българския бизнес, какъвто е господин Терзиев в предстоящите кметски избори на София. Икона? Икона е, да. Сред младите хора и бизнес и IT средите, той е един пример за подражание. Какво ви е, как оценявате кампанията му? Така и така отворихте дума. Е, това е друга тема вече. Силно се надявам, че същността ще победи, отколкото веднага знаете, че с
залепиха N на брой етикети по негов адрес, само и само той да не спечели още на първи тур. Че ще спечели, аз съм лично убеден, но малко да се разпърча този политически аспект, да не изглежда победата толкова съкрушителна, колкото би била. Дори заради това Борисов каза, че кандидатурата, която още се пази в тайна на ГЕРБ, щава да бъде, мисля, че употреби думата особена или нестандартна, нещо такова. Защото наследството в СО... Дали всъщност не е прекалено лесно Терзия да спече... Ако се поставя на мястото на Бойко Борисов, мой близък приятел, бих казал така, той има политическия нюх и най-вероятно няма да издигне сериозна кандидатура. А по-скоро, за да има възможност след това да подкрепи управляващо мнозинство, което ще е с дясна евроатлантическа ориентация в София. Тъй като казвате, Бойко Борисов, моят приятел, и Делян Пеевски е ваш приятел. Ако разбирам правилно иронията. Не, значи с Делян Пеевски аз не съм срещвал през живота ми. Тъй, че не мога да го нареча нито приятел, нито неприятел. А как казахте, че... С ирония или без казахте приятел за Борисов? Борисов, без никаква ирония, четирите години, в които бях председател на КРИБ, както знаете, ръководех всичките бизнес делегации и отношението към мене беше повече от приятелско. Какво стана, че се счупи това отношение? Защото срещу вас имаше... Тъй като, виждате, едва сега се променя антикорупционното законодателство, беше премахнато спецправосъдието и така нататък. Не ми се говори, искам да забравя колкото се може по-бързо те 11 години от живота ми, които бяха унищожени, да се занимавам с неща, които нямам желание да се занимавам, но бях принуден да доказвам, че нямам сестра. Но стоя на тези неща и... Сега, големия въпрос е всъщност, дали този модел, защото покрай тези протести на агропроизводителите, се видя каква е ролята на държавата, която дори изкривява пазарния модел. Дали големият въпрос е дали този модел на толкова години управление Борисов с зад кулисите Пеевски ще бъде променен? Силно се надявам, че има желание у всички той да бъде променен, но в тази връзка да ви попитам, какво стана с тези пари да ги взеха от чувал в една банка, на която нямаше право даже да й кажем името? Не, банката беше, не знам дали да не сгреша, или Булбанк, или Асет. Една от двете, но както и да е. Никой не знае, защото вчера бяха тук Иван Бакалов и Танас Чубанов и говориха за едни други пари. Не, мисля, това не е едно или две. Може да изброяваме тук до 20-30 и да не спреме, че човешката памет е избирателна и наистина забравя. Но ако човек си направи труда да види скандалите, които през годините се състояха, то наистина трябва да е убеден, че този модел не може да съществува така. Ако мога да си позволя тук от вашата трибуна да дам един съвет на хората, занимаващи се с бизнес, бягайте колкото се може по-далеч от държавата. Може да ви изглежда примамливо, но това не е истински бизнес. Прекалено много фирми имаме, които са умират от желание да се закачат за държавата и това е единствения начин, по който те мислят, че могат да правят бизнес, но той не е устойчив този бизнес. Ама тях това дали ги интересува? За тях е важното един-два чувала. Сега имаме различни представи за правене на бизнес, нали? Нашата фирма ще стане на 90 години тази есен и силно се надявам доброто име на компанията да бъде поддържано още 100 години. Затова след малко, ако нямате нищо против, защото трябваше да обясните какво представлява варантите, тъй като имате успешно набиране на увеличение на капитал. Но нещо друго. Сега да го наречем демократичната общност, има едно голямо разделение. Едните, които казват, не трябваше да бъде правено това правителство Денков Габриел с подкрепата на Пеевски и на Борисов. Другите казват, ако не беше това, кой щеше да бъде? Радев с поредното служебно правителство.
Какво казвате вие на хората, които ви питат, и вашето впечатление от Денков? Ситуацията беше такава, че нямаше голям избор какво да бъде направено. Аз лично не го познавам академик Денков, но определено той ме спечели, защото за първи път виждам български министър-председател, който не се огъна, че няколко, дали са таксита или трактора или нещо, застана пред кабинета му. И даже малко се ядоса повече, наричах ги терористи. А те казаха, че са трактористи. Най-вероятно и двете неща бяха верни. Тоест, компромиса заслужаваше ли си или не? Не може да... Нямам предвид с трактористите и терористите. Не, който и да е. Все едно, какъв пример да ви дам, все едно ние да се сърдиме, че има внос на чужди лекарства в България. Еми всички, които са аналози на нашите, защо ги внасяме? Не може ли да ги забраниме и тях? Да продаваме само ние. Но това мисля, че е време, което отмина, и ако си направим честните поуки, не искаме да се връща това време. Точно конкуренцията е това, което създава жизненоспособни фирми. И отсява не жизненоспособните, а жизненоспособните. Аз имах предвид другия компромис, политическия. Заслужаваше ли си той? Това ще разберем едва най-накрая, като свърши мандата, но според мен нямаше избор за нещо друго. Силно се надявам, че стъпките, които се правят, са възможно правилните. Опозицията, съответно, на хората, които не искат нещо да се променя в България, също е много силна. Ще видим кой ще наделее. Какво трябва да бъде направено в икономиката? Защото вие казахте къде са чувалите, какъв е моделът, който е устойчив. Това възможно ли е? Изобщо да бъде променен, да влезе наистина пазарна икономика с по-малко държава, по-малко държавни помощи? Много често и анализаторите ли си дават сметка, че има цели сегменти, където пазарната икономика функционира много добре в България. Просто не навсякъде. А като цяло България? Еми трябва да извървиме своя път, да наложиме пазарната икономика и хората да разберат, че най-доброто за тях е именно силната конкуренция във всеки един отрасъл, който е единственото нещо, което намалява цените. А не създаването на изкуствени условия за този или онзи, които най-накрая се хранят за сметка на потребителя. И цените, които, тъй като дадохте пример с... Без конкуренция, с държавно регулиране не се постигат ниски цени. Постигат само дефицити. Тоест, когато държавата въведе нещо, затова моят призив е, ако може държавата да не ни помага, просто да не се опитва да ни помага, унищожавайки ни. Да, държавата може да унищожи всеки един икономически субект. Някой път преоблечено като форма на регулация. Надявам се, че може би идната или по-идната седмица мой гост ще бъде министър на здравеопазването Хинков, но тъй като сте, как да кажа, свързани сектори, какво мислите за състоянието на здравеопазването? Какво мислите за този проблем с... Тъй като Хинков постави въпроса за паралелния износ. Това е в... Значи, паралелният износ е едно нещо, което е напълно законно, ако човек спазва правилата. Говори се за криминален паралелен износ. Това е нещо, което чисто и просто трябва да бъде улавено и хората, които се занимават с това нещо, да им бъде пречено от тук на светне повече да се занимават с него. Но сериозна фирма, от големите фирми, които има в България, не чух някой от тях да се занимава, защото това е непрестижно. А за състоянието на здравеопазването? Еми, много често ми задават въпроса, кога ще свърши реформата. Еми, известно време след като започна. Тя не е започвала, 20 години само слушаме за нея. Обаче, нали виждате какво изобилие на частни болници, които май не могат без здравната каса и без държавното подпомагане. Всяка една от българските политически сили в предизборна ситуация е говорила за демонополизация на здравната каса. И като дойде на власт, няма време, не мога да смогне в мандата, отлага го за до края на мандата. Края на мандата идва внезапно и не е имало време да бъде направено. Това ли е брънката, която ако се дръпне, би могло да започне реформата? Не, това е брънката, която ще попречи
да се използват обществените средства по неефективен начин. Защото парите на здравната каса, да, има дотация от страна на бюджета, но основната сума от парите са пари на работодателите и на наетите служители, които плащаме своите здравни осигурителни вноски. Но още в предишното десетилетие БСП реши, че това е един неопетит на източник за финансиране и го рационализира. Тоест направи го нещо като държавно, а то е реално един обществен фонд. Те БСП искат и да променят методиката за агросубсидиите, но все май не им достига така желание или време. Та, похвалихте се, че Софарма ще стане на 90 години, нали? Да. Тази есен. Какво е това варанти? Защото погледнах сега последната информация, свързана с Софарма. Тя излезе в Капитал, че имате успешно увеличение на капитала чрез българската фондова борса. Само с две думи, защото искам да ви попитам изобщо на къде върви икономиката в света. Че ще е успешно е ясно. А колко е успешно, колегите от Капитал малко са поизбързали, защото крайният срок изтича едва следващата седмица в петък. Тоест има още 5 работни дни и числата, които те споменават, са такива едни прогнозни. Тоест нещо като гарантиран минимум, според мен ще е повече. Какво правите всъщност? Ми обичаме с две думи, да правим неща в България за първи път. На времето издадахме така еврооблигации без покритие. Оказва се, че пазара ги прие. В този момент приложихме един инструмент, който в голям мащаб не беше прилаган в България – варанти. Много от колегите ми обясняваха, че няма как да стане, няма да е успешно и така нататък. Но интересът към компанията явно е голям. Бяха записани всички възможни варанти. Варанта е купуваш за някакви стотинки ефтино. Акция? Не. Ти не купуваш акция, купуваш варант. Mm-hmm. А варантът има срок. В нашия случай беше 3 години. Тоест в рамките на тези 3 години ти можеш това право да го превърнеш в акция, ако искаш. И при обявена цена, която е одобрена от Комисията за финансов надзор. Тоест, ти спекулираш с малко пари, че стойността на компанията ще се повишава. В случая, тая спекулация на тези хора, които повярваха, че за 3 години ще сме по-успешни, отколкото преди, ще спечелят. Самата цена на варантите нарасна с около 425%, съществено, но не е смисъл да купиш и да продадеш варант, което също е една възможност. Ти може да го купиш на борсата. Добре. И да го продадеш. И да спечелиш 400%. Но това не е дългосрочното инвестиране. Нали? Това е спекулативното. Как върви световната икономика? Защото явно вие вървите добре. Те, по принцип, целият фармацевтичен сектор в света върви добре. Ими, човешкото здраве е нещо, без което не може. След храната, може би, лекарствата са най-важната стока. Тъй като се интересувате и присъствате на световните борси. Какво става там? Този хеликоптер с пари, постоянното печатане, макар и да бъде свивано от централните банки. Какви са, видяхте за Сиско, какви придобивания прави? Накъде вървят нещата? От моята камбанария е трудно да се прецени, защото виждате пропорцията. При тях са еди колко си милиарда. 28 милиарда. А при нас са еди колко си милиона. Разликата е 1000 пъти, нали? Тъй, че погледната отстрани в момента качели не е толкова удачно или всеки момент, когато спада на световните борси достигне някакво дъно, защото прогнозите са ужасни. Някои от прогнозите са ужасни. Едва тогава ще дойде момента, в който човек, ако го оцели и купи на дъно на ниска цена, ще може да спечели. Mm-hmm. Иначе сега в момента сме по парзалката. Тобогана. Защо ужасни прогнози? За какво? Защото виждаме, че цената на петрола, аз я показах, расте, нали, там са по... Сега влиянието, различни фактори влияят. Нали, първо, китайската икономика след COVID не е това, което всички очакваха. Кризите. Зелената икономика в Европа. Все неща, които са така посрещнати от инвестиционната общност скептично.
И съответно парите са нещо, което много ги е страх. Като виждат някаква, макар и химерна опасност, те много бързо бягат. И от тази гледна точка се получава ситуацията, която имаме в момента. Последен въпрос, като историк, тази война, колкото и да е цинично, помага ли на България да се нормализира? В някаква степен, да. Но защо? Защото ако човек не може да разграничи агресията, агресора и жертвата, се връщаме 930-те години, когато Италия напада Етиопия, световната общност казва «Айде мир бе» и спират доставките на оръжие и за двете воюващи страни. За кого е било ползата? За италианците, които са добре въоръжени, или за хората там с лъкове и копия? И така Италия, нали, завладява. Тоест, вие сте по-скоро оптимист за България, че нормализацията, макар и трудно и с компромиси, предстои. В крайна сметка това е и поколенчески проблем. Тоест, времето работи за нас.